Дани Олмо сега се измъква. Игра с ръка в атака. Футболиста на Барселона. Тези прехвърляния на защитника са интересни, обаче не дава достатъчно време топката да слезе надолу. Няма кой да го чака. Веднага се намеси случая Кокие. Една четвърт до края на игровото време. Матчът може да бъде разделен на две части до 60-та минута и след това Барселона пропусна да валидира победата с положението на Фермин Лопес и Кокие на тези страни и сега вече при новите обстоятелства и защитите дори гледат и към вратата на някакви Пеня в търсене на първа победа в ерата Симеоне на чуж терен за първенство. 60 хиляди на Стадио Луис Компани. Направи максимум Левандовски, за да прекрути тази топка.